Приятели, здравейте! Днес ще правя чизкейк на фурна. В купата вече съм сложила 4 яйца. Към тях добавям 200 грама захар. Ще сложа и малко ванилия. Ето така, мисля, че е достатъчно. И сега ще разбъркам яйцата с захарта. След като хубаво съм разбъркала яйцата с захарта, сега ще добавя крема сирене. То е около 500 грама. Ето така. След като разбърках добре, след прибавянето на крема сиренето, сега идва ред да добавя течната сметана. Добавям и нея и отново разбърквам. Спрях с бъркането, защото сега ще добавя брашното, което е една супена лъжичка. Ето така. Ще го пресея. И като за последно ще разбъркам, за да се получи хубава хомогенна смес. Голямото бъркане приключи и накрая се получи ето тази прекрасна гладка смес. Затова се бърка с миксер, защото иначе на ръка трудно би се постигнала тази консистенция. То ще стане, но ще трябва доста пот да се излее. Така, сега продължаваме натам. Малко преди печенето трябва да подготвя формичката, в която ще пека чизкейк. Да подготвим и съда, в който ще печем чизкейка, но преди това да кажа нещо много важно. Вече съм включила фурната да загрява на 200 градуса, така че когато след това сложа чизкейка, фурната трябва да е качила градусите. Трябва да се сложи на 200 градуса. Сега, за да се подготви съда, първо трябва да подготвим хартията. На плота ще изсипя малко вода. Ще я размажа. И сега отгоре ще сложа хартията. По този начин тя ще мокре само от едната страна, но това ще улесни след това, когато я сложим хартията в самия съд, за да може да залегне по дъното и по стените. Малко и в този край. Ето така. Внимавате да не я мокрите от другата страна, само от едната. Готово. Хартията е готова. Ето това е съда, в който ще пека чизкейка. Сега внимателно, за да не се скъса хартията, хубаво натискате надолу. И правите така, че хартията да залепне по дъното и по стените. А след това останалата част може, тази която свърчи, може да я изрежем. Няма никакъв проблем за нея. Ето така, хубаво. По стените, по цялото дъно. Съда, в който ще пека чизкейка, е с диаметър 20 см. Защото съм сигурна, че това ще ви интересува и ще ви любопитно да знаете, така че 20 см диаметър на тръбичката. След като
който вече съда, в който ще го пека, че изкейка е готов. Ето така, хубаво хартията да се залепне по дъното и по стените. Сега просто започвам да слагам от сместа в тавичката. Като междувременно фурната работи, за да може да се нагрее до 200 градуса и когато сложа чизкейка да започне да се пече. Сега е момента да кажа, че ще печем чизкейка малко по-малко от 1 час. След като сложа чизкейка сега на 200 градуса, ще го пека на тази температура за около 10 минути и след това намалям градусите на 180 за още около 40-45 минути. Много важен е момента с печенето на този чизкейк. Така че аз и в описанието на видеото ще изрично ще упомена тази подробност, за да се знае, защото тя е изключително важна, за да може накрая да се получи най-вкусният чизкейк. Изсипах всичката смес в тавичката и сега отгоре ще разнеса с лъжицата, за да може сместа да се разнесе навсякъде. И да има плътност, особено около стените. Ето така, заравнявам хубаво към страните, разнасям добре сместа. Сега ще чукна ето така няколко пъти и чизкейка отива във фурната. Както казах, първите 10 минути на 200 градуса, след това останалите около 40-45 минути на 180 градуса. Преди около точно 2 минути извадих чизкейка от фурната, защото вече се изпече. В момента, в който го извадих, беше толкова висок, беше точно на височината на, ето до тук, на височината на съда, в който се пече. И в рамките на тези 2 минути той се смали, намали обема си и стана на половината, както може да се види. Ето тук е ръбчето на съда. На половината точно, но това нито ме изненадва, нито ме притеснява, защото знам, че така трябва да се случат нещата. Сега ще го оставя да изтине известно време, ще махна хартията и ще го разрежа, за да ви покажа как изглежда и отвътре. Минаха вече няколко часа и аз разрязах чизкейка. Сега ще приближа това парченце към камерата, за да видите от по-близо как изглежда отвътре. Изключително вкусен и лек десерт. Надявам се, че съм ви зарадвала с тази рецепта, а вие не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи!